Мислиш, че стойката ти се определя от стола, но всъщност тя се определя от позицията на ръцете. Нека да ти кажа защо. Помисли как работиш през твоя работен ден. Къде стоят ръцете ти и ако клавиатурата и мишката са далеч от тялото ти, ти автоматично започваш да посягаш напред, след това раменете започват да ти се напрягат, гърбът се отделя от облегалката на стола и тялото ти се навежда. Всичко това започва от позицията на ръцете. Ръцете ни са свързани с раменете, раменете ни са свързани с гърба. Какво е решението? Ако клавиатурата и мишката са приближени към тялото ни, ръцете ни стоят в спокойствие и в неутрална позиция, раменете ни се отпускат назад, гърбът остава в контакт с облегалката на стола и тогава стола може да върши своята ценна работа. Следващия път, когато седнете на бюрото, не започвай с стола, а прецени къде са ръцете. И ако искаш, в следващото видео кажа как да подредиш цялото си работно пространство, така че то да се адаптира тялото ти, а не ти към него.